самолетите, като минават кръзния път, като прожектори. Да, какво ли си мислят, че става? Те не филми си го снимали. Да, бе, клипче записвам. Това е нищо в сравнение с Одеве. И то това е то, че Одеве го изпуснах. Да, Одеве, когато беше таблото светиш. На жиже. И то, то гореше, май. Да. Сега само импулс, такива... Как? Служават им спре тока на целия квартал. И то е... А, те вече са го спряли, затова така става. Виж, нас там всичко е спряно. Да. И то заради това вече е толкова малко. Жалко, деве като работеше беше по-горното.